Посрещам в ефира на Радио Гама, предаването Фолклорна магия, една чаровна и талантлива млада народна певица. Тя е от село Елешница, Разложко. Възпитаничка е на музикалното училище в село Широка лъка. Висшето си образование завършва в Софийския университет Свети Климент Охридски в град София. Зад гърба си има 4 албума. Печели награди от международни фестивали. Изключително ми е приятно да кажа добре дошла на Радостина Паньова. Здравейте на целия екип! Здравейте! Здравейте, 4-ти пореден албум на пазара. С какво е по-различен от другите 3? Първо искам да ви поздравя с това ново фолклорно предаване и да ви пожелая успех, и съм щастлива, че днес така ще имам възможността да ви разкажа повече за новия си албум, за така всичко интересно около мен. Разбира се, с песните от 4-тия ми самостоятелен албум показах какво на мен ми харесва. Имах нужда да изпея тези песни, да дам на публиката песните, от които тя има нужда. Всички тези 10 песни в новия албум са песни за любов, за сватба, песни за душата. Аз съм така един емоционален човек, обичам да говоря чрез музика, да изразявам чувствата си чрез песента. В целия проект аз и екипа, с който работих, вложих на много професионализъм, много майсторство. Различното тук е обаче, че аранжиментите са направени изцяло с живи инструменти и напомнят на онова музикантско свирене, което е било преди години по сватбите, съборите, когато най-добрите музиканти са се насвирвали и са правили, как да кажа, музика за душата. Тук се доверих изцяло на македонски композитори, аранжори, текстописти, но не защото си правя някакъв експеримент, а защото само хора, които може би са закърмени с тази музика и имат тази музикантска мисъл, биха могли да я интерпретират. Сашко Митковски е основният аранжор, един много добър, образован и кадърен музикант, и мисля, че облякохме песните в едни красиви, различни и запомнящи се аранжименти. Да, нека да кажем заглавието на албума. Моя истинска любов се казва, защото някак си не намерихме по-точно заглавие от това: любов към музиката, към фолклора, към песента, към всичко това, което ме изпълва мен като човек и като артист-изпълнител. Вече е факт и видеоверсията на една от песните "Жени ме, мамо". Да. Как стана реализацията? Това е една стара, много популярна песен, без която сватба не минава, разбира се. Направихме я така, както аз я виждам и чувствам, и съм щастлива, че вече много музиканти я забелязаха и оцениха. Видеото към песента е също много интересно. Снимахме в Мелник и така успешно пресъздадохме един сватбен обичай — взимането на булката. Всички, които участваха в това видео, се справиха страхотно, затова се получи и така един интересен клип. Доста време ни отнеха снимките, но аз сега нямам такъв клип с толкова много сцени, може би с по-раздвижен сценарий. Идеята за клипа така мога да кажа, че е изцяло моя, но в една народна песен винаги може да се покаже много, защото нашите обичаи са много интересни. Стига човек да има желание, малко повече въображение и, разбира се, възможност да осъществи всичко това. Лично на мен ми беше много лесно, тъй като имах възможността да работя с едни от най-добрите стилисти, гримьори, фризьори. Те се погрижиха изцяло за така визиите, а на мен остана само да преразкажа и да пресъздам посланието на песента. Разбира се, имам още няколко песни, които клипирах, но те в най-скоро време ще бъдат така вече факт по Фен-Фолк ТВ и ще могат да се насладят на тях останалите така почитатели на фолклора и на мен като изпълнител. Ще ги очакваме с голям интерес. Аз искам да кажа, че ти си родена в едно прекрасно разложко село Елешница. Разкажи какво означава то за теб? Да, моето родно място е село Елешница. Това е родното място и на моите родители, на моите баби, дядовци, и там е останало може би да живее парченце от моята душа. Това е едно скитно селце в полите на Пирин и на Рила, място, където са се запазили всички български традиции, обичаи, където се връщам с едни много мили спомени, защото аз имах едно безгрижно и прекрасно детство и може би място, на което рано или късно ще се върна, защото камъкът тежи на мястото си. Известен е двугласа в тази област. Твоите впечатления за това пеене какви са? Двугласа, Дали си се много известен. Заслушвала ли си се в местните групи?
гласните Не само, групи? че съм се заслушвала, аз съм го изучавала този двуглас. Аз съм закърмена с този двуглас и живея с тези песни. Двугласното пеене, специфично пеене, трябва да го усещаш. Получават се едни много така интересни, красиви, благозвучни интервали между първи и втори глас. Обикновено в разложкия двуглас първи глас е водещ, а втори следи, както се казва. Но това е едно красиво пеене, но тук искам да кажа, че и той е много различен двуглас от останалите, но това е една много дълга тема, която може би ще ни отнеме цяло предаване, за да можем да го изследваме и да кажем какво всъщност е двугласното пеене. А ти самата ползвала ли си двугласни разложки песни в репертуара си? Изобщо как ги събираш песните от сборници, възрастни хора? Има ли изобщо възрастни хора, които да предават на по-младите изпълнители като теб? Как ги издирваш? Все още ги има, защото аз събирам такива песни. Да, имам такива песни в моя репертуар, но виж какво много е важно всеки един изпълнител да има собствен стил, собствен репертуар, запомняш се, само така може би ще се забележи и ще остави следа след себе си. Разбира се, за тези 10 години на сцената аз успях да създам един свой собствен стил и на пеене, и на сценично поведение. Избягах от това, може би, да подражавам на някого. Песните винаги съм ги подбирала много прецизно, така че да отговарят и на моята душевност, и на моето звукоизвличане, орнаментика. И винаги като че ли изпявам дадена песен така, както аз я чувствам, защото най-важното е да пресъздадеш емоцията, която носи песента. Това е най-важното. Ти като утвърдена певица и образец на пиринския край, искам да те попитам защо според теб много млади изпълнители, които завършват музикалните училища, било в Широка лъка, Котел, така нямат шанса да се реализират. На какво се дължи според теб? На късмет ли, финанси? За съжаление, това е реалността, но всеки има някакво призвание. Може би всеки човек допринася с това, което умее най-добре. Най-важното нещо е човек да има шанс, късмет, да знае какви са неговите възможности, да следва мечтите си и най-важното да не се отказва. Разбира се, всичко това е подкрепено и с много труд, понякога много лишения и много желание. Разбира се, важно е и да попаднеш на правилните хора, които да повярват в теб и да ти подадат ръка, така че ти да се реализираш и да покажеш това, което можеш най-добре. А с какви впечатления оставаш при пътуванията ти, когато имаш участие? Изобщо възражда ли се българския фолклор? Разбира се, че фолклора се възражда. Виждаме едно завръщане към българското. Мога да кажа, че на моите участия и концерти е пълно с млади хора, които когато чуят онази нашата народна музика, забравят за проблемите си, потапят се изцяло в духовността, защото това си е нашата музика. Фолклора е заложен в нашите гени и ние само трябва да го съхраняваме и да го предаваме на идното поколение, мисля. Тази година те видяхме с рецитал на фестивала Пирин Фолк в град Сандански. Какви са ти впечатленията от тази годишното издание? Честно казано, нямам кой знае какъв поглед върху песните от фестивала. Мога да кажа само, че организацията беше много добра. Аз бях специален гост-изпълнител на гала вечерта, изнесох самостоятелен спектакъл заедно с ансамбъл Чинари и всъщност така отбелязвах и моята 10 годишнина на професионална сцена. Сцената на Пирин Фолк, на нея има една специална необикновена магия, може би. Тази сцена е много различна, а публиката там е винаги много топла и много гостоприемна. Пожелавам само успех на фестивала и на новите организатори. А Пирин Фолк, това ли е новото лице на македонската песен според теб? Може би да се надяваме. А може ли да кажеш кои са любимите ти изпълнители от македонската фолклорна област? Не мога да кажа любими, но мога да кажа кои са изпълнителите, от които съм се учила и които слушам така с едно огромно удоволствие. Това са великите Васка Илиева, Никола Бадев, Наум Петрески, Петранка Костадинова и още много така известни такива изпълнители. Какво още не си изпяла? И за какво? Какво да очакваме от теб? Не зная какво не съм изпяла, но мога да кажа, че съм изпяла много песни и предстои да изпея още много вероятно. Песните в моя репертуар са с така една различна тематика. Може би
Вече изпях песните, които включих в един уникален проект за всички най-големи манастири. Ето тези песни исках да изпея. Да. Също така сватбарските, любовните песни, които са пък в последният ми албум, и тях изпях. От тук нататъка само Бог знае какво предстои, може би. И искам да те попитам накрая за финал, какво е за теб народната песен? Народната песен, изобщо фолклора е нашето богатство, нашата визитна картичка и ние трябва да се гордеем с това, където и да сме. Мисля, че трябва да сме горди, че сме българи и че имаме такива обичаи, нрави, традиции. Това е нашата визитна карта. Искам изключително много да ти благодаря за това емоционално и прекрасно интервю, което даде. Благодаря аз. Да кажа още веднъж честит юбилей и успехи много на албума Моя истинска любов. Още веднъж благодарности на Радостина Паньова за гостуването в предаването Фолклорна магия по Радио Гама. Благодаря и аз на всички слушатели на Радио Гама. Пожелавам здраве, късмет и много сбъднати мечти. Благодаря и на вас за искреното интервю. Мерси. На добър час.